Ден 13, no ганджа. Добре, че не е петък 13, сигурно щях да запала. Шегувам се, но днес като цяло поне няколко пъти ми мина мисълта, така неделно, колко би било хубаво да запала един и да бъда супер спокоен и чилнат. Но веднага си помислих, че това би било най-голямата глупост и ще предам най-вече себе си, камо ли вас. Днес като цяло бях така доста нападнат от невярващите и хейтерите. Не нападнат, но доста коментари, щом броиш дните, значи ще се върнеш, защо въобще този канал си го направил, ако спираш, просто спри, ти искаш да станеш известен, това е единствената причина за този канал. Хора, не е това. Първо, този канал съм го направил, за да се мотивирам лично в себе си, да имам някаква цел всеки ден и да се държа отговорен и да знам, че трябва да направя видео и трябва да не съм пушил и трябва да не съм се предал. Другото, което е, ако един човек накарам да не пуши с моите видеота, аз съм повече от спечелил в ситуацията. Да не ви говоря, че след като се пребрах преди малко и си отворих страницата, имах 7 съобщения от хора, които ме питат какво да направят, как да си помогнат и те са се мотивирали. Едно момче ми писа, днеска ми е втори ден от как гледам клиповете, в които не съм пушил и това наистина ми пълни душата и ме мотивира повече от всичко и хейтерите могат да духат супата. Днес, както ви казах, ми се пушеше на няколко пъти. С изключение на това нямам главоболие. Имах така доста добър апетит. Ядох за първи път малко сладко. Малко. Все пак искам да спирам и сладкото. И като цяло доста положителен ден. Най-много ми напълни, както ви казах, душата факта, че някой човека ми... Не някой човека, те откакто съм направил канала, доста хора вече ме питат за съвети. И много се радвам за това. Продължайте, когато има време, винаги ще отговоря и ще дам всичките тайни трикчета, които съм намерил да ми помагат. Няма се предаваме, няма да пушим. Ние ще сме по-силни от Мария. Тя не може да ни победи. И това е общо взето. Ще се видим в утрешното видео и не забравяйте стъпка по стъпка, ден след ден.